искал да кажа това нещо, че най-голямата заплаха, мисля, че за съдимостта на България като страна, като народ, мисля, че даже не идва толкова отвън. Дали ще е по линия на неосманизма, дали ще е по линия на някаква друга опасност, мисля, че най-голямата заплаха, за съжаление, вътре в нас. Това, че ние не можем да се обединим, това, че ние сме разпилени, това, че ние си загубихме вяра в себе си, тъй като това е много страшно. Нас се опитва да ни убедят, че сме прости, глупави, че не можем, че не сме способни на нищо. И ние като че ли повярвахме в тези убеждения. И човек е в крайна сметка такъв, какъвто иска да бъде. Такъв, какъвто той вярва в себе си. Или такъв, какъвто той се представя, какъвто той се вижда. И, за съжаление, ние почнахме да се виждаме именно като глупави, като бедни, като лишени от ценности. Нас постоянно ни казват, че ние трябва да възприемем евроатлантическите ценности, европейските ценности, че трябва да имаме европейския стандарт на живот. Тоест, почти всички наши партии са си пообявили за цел да имаме европейския стандарт на живот. Аз питам, можем да имаме този европейски стандарт, ние имаме съвсем друга история, ние имаме съвсем други корени. Ние никога не сме били колониална страна, никога не сме били метрополия на никого. Напротив, нас се опитва да ни превръщат в колония. И в този смисъл подобни цели, подобни, бих казал, параметри, които ни се поставят, това е за мен грешни цели. Основното, което ние трябва да имаме, това е да действително търсим единството. България в момента е разпиляна.